началото на месец октомври Лудогорец попадна в изтощителен цикъл от мачове и през седмицата, и през уикенда. Но няма как и да е иначе с оглед на международните ангажименти на Орлите в Лига Европа. Въпреки натоварената програма, тима от Разград поддържа добро темпо в България. И това е не само поради факта, че се намира на точка зад първия в F5 лига с два мача по-малко, но и защото в последния кръг победи най-големия си конкурент за титлата през последните години – ЦСКА. Разбира се, друга причина Лудогорец да се подвизава успешно на два фронта е дълги и равностоен състав, с който Анте Шимунджи има лукса да разполага. Като ключов компонент от него се утвърди стража Серджио Пат, който заедно с четворката пред себе си оформя втората най-добра защита в първенството. А с ключовите си намеси, които на моменти дори изглеждат невъзможни, той дава нагледен пример за старата максима, че добрият вратар е половин отбор. Ние имаме доста класа и в атака, за да вкарваме повече голове. Ако мога да избирам, бих избрал да допусна гол и да победим с 4-1, отколкото да запазя суха мрежа и да завършим 0-0. Ще бъда щастлив със сухата мрежа. Да, но няма значение как и с какъв резултат. Най-важното е победата. Да, защитата ще е доволна, ако не допуснем. Нападателите ще са щастливи, ако вкарваме повече. Но в тези двубой не трябва да гледаме към това, а към победата, която е най-важното. Преди обаче да дойде успеха с 2-1 на ЦСКА, шампионите регистрираха серия от 4 поредни мача без победа. Всичко започна от поражението от Бетис и равенството с Арда непосредствено преди паузата за националните отбори. След нея, изненадваща загуба в надежда от Локомотив и равенство с Хик. Ако мислите, че да играеш срещу Рома и Бетис и да победиш е лесно, това е вашето мислене, не нашето. Но ако говорим за серията, ние не може да се скрием от това. Резултатите бяха такива. Когато губим и не играем добре, ние сме доста критични към нас. Защото искаме да се подобряваме. Когато побеждаваме, но не играем добре, това също не ни удовлетворява, защото няма основания да мислим, че ще ни носи позитиви в бъдеще. Ако кажем, че лошите резултати са зад нас, това не е така, защото това е просто един период, в който резултатите не отговаряха на играта ни. Но както и самия Шимунджа се изрази, три мача за 7 дни не генерират напрежение, а даже напротив, това е привилегия, тъй като натоварената програма е една от отличителните черти на големите европейски отбори. Неговото мнение споделя и Серджио Пат. Това са трудни периоди, в които трябва да си готов за голям матч на всеки 3 дни. Но ние имахме подготовка за това, защото играем такива двубой още от квалификациите през лятото. Влязохме в подобен ритъм. Свикнали сме и физически. След европейския матч с Хик в четвъртък, който може да се окаже решаващ за пролетните планове на Лудогорец, на хоризонта се задава гостуване в Стара Загора. Погледнато статистически, Берол е един от любимите съперници на разградчани. И няма как и да е иначе, когато шампионите са взели 22 шампионатни победи в преките сблъсъци срещу само две за Заралии. Нещо повече, старозагорци нямат успех в това съперничество от май 2016 година. Или с други думи, в последните 18 мача. Ситуацията в тима сега също не е добра. Една точка в последните три кръга, гарнирана с не особено добра игра, в която изпъкват проблеми както в защита, така и в нападение. Добрата новина е, че по таязмото пристигна един от най-добрите български треньори Николай Киров. Но както и самият той се изрази, групата от футболисти, с която разполага, е нехомогенна, затова специалиста гледа с надежда към зимата, когато ще има време както за подготовка, така и за селекция. Колкото до Серджио Пат, той е бил на вратата в само един матч срещу Берое през април тази година и нямаше кой знае колко работа при победата с 1-0. В Разград си дават сметка, че дългосрочен план, онова, което носи успехи, е непрекъснатото подобряване както на игровия стил, така и на индивидуалните възможности на футболистите. Защото когато това е факт, лошите резултати ще са по-скоро временни изключения, отколкото закономерност. Важно е как приемаш нещата, които сезонът ти носи. Това е много важно, да мислиш как се представяш в по-дълъг период като отбор, а не да се вглеждаме само в някоя среща и да правим заключения от нея.